При такъв дълъг престой у Ваврик можем да предположим, че и загубата на това чувство за дистанция си оказва своето въздействие. Удар в тялото от Конрад Пулев. Дясното изпълнение беше много силно. Не бива да забравяме, че това си боксерът от Полша е с голям опит. Той е дълго време бил сред елита в тежка категория. Не е като предишния матч, спомням си, срещу Франк Мир, който е наистина световен шампион, но по ММА. Но у него чувството за дистанция липсва и затова и нокаута беше сякаш предвидим.